Не издържам повече. Това даскало е ад. Кога си ходим? Не остана, Биляно, не остана. Още няколко месеца и приключва това скапано даскало. Трудното приключва. После пей живот. Да. Ти решил ли си също какво ще правиш след 12 клас? Човек, смисъл такъв, мислила съм. И какво измисли? Решила съм да ходя да живея в Англия. Тук нищо не става. Навънка хората са съвсем различни. Не като тук. Всичко е уредено. Хората не са простаци. Няма буклуци по улицата. Това сега листото, където го гледаш, това листо сега в Англия няма да го има. Заплащането също е на ниво. Смисъл такъв. Много хубаво си решила. Ти всъщност била ли си там? Не, човек, аз знам, че е така. То всъщност на теб английски не ти е толкова добър, ама ако някой е толкова назор, да вземе да научи български. Нали? А ти, какво си решила да правиш след 12 клас? Аз съм решила всъщност да запиша да уча. Така ли, ма? Какво ще записваш? Ще записвам до шофьорска книжка, как? Това не е важното. Ще много ясното. За момент се изплаших, че в университет ще записваш. Да, не съм луда. После да работя за някакви 1000 лева. Някакво, брат, стегни се. Аз кола да си имам, пък после пей сърце. Ще разбира се. Майка човек, чули новата песен на Галена. Супер яката, брат.